Всех привет, Йордан, река Дунав, Руса, Рио, Йордан, занимайте мозг глупости, просто не помните главата само. Имах нещо важно да кажа и простите ви. Просто нямам търпение да се махна. Тухлите ви ги оставям, ама съдбата ми не мога да откраднете. Кого лъжите ли? Поне във светнах, че мечката се събужда, че ще става топло. Видяхте какви сте нещастни, защото не бяхте учили и география, и история, и нищо. И познанията ви по... в професиите ви бяха повърхностни. Аз го усещам в мен. Виждам как не съм той, който съм бил по принцип. Как правя нещата. Опитвате се да махваните с магия от всякъде. Кой беше? За какво? Кого ще излъжите, че пак искате да сте Русия? Нито сте руси. Па оня там черния молдованец. Леле майко. Санда кой чака, леле. Да, цял ден ми казват да го кажа, да. Само чакам моите да ми дадат заповед и те знаят. Отивам и го правя на момента, леле. Те не са прости хора. Чакат ма да имам син жир да стане по-лесно. Путките стоят на пътя. Курви, мършави. Да, а не пътя е путка. Трябва да сте наясно с простотията си. Толкова са и тъпи главите. И те с право на вето. Петте. Забравя, че ги избирам аз, само не. И че има много като тях, които ме подкрепят, за да избера. Ванго Васил вече ви казах. Така ще ва налаза. Ти едни, ти и другите. Ето убихте с Гина и с Ванго Васил. Замоля. Ама аз не съм виновен. Аз там, тя една жена, тя втора. Аз съм обичал бля, бля, бля. Ми беше. Не беше много читава. Така е. Русия. Нещастници. Кой беше първият и единствен, може би, в България, че го спирахте? Ми спряхте и колата от движение заради георгиевските ленти. Заради за победа, където съм не разлепил цялата. Целият интернет съм напълнил. Знамена развявах. Къде бяхте вие, бе? Аз ще ви кажа къде бяхте. Всячески опитвахте да ме убиете. Да? Накрая ме изпратихте по България да обикалям и да ми се преснима целия свят с... да ме снимате от тук, от там. На кого ме направихте? На кого? Мислите, че не ми запомням физиономите. Пречите ме на паметта. Трите, правите си с главата ми, каквото си поискате. Да, това е тапак от кухнята. Трябва да е просто много голяма приликата, ако не е той. От сервиза на дело инструментите ми. Второ съвпадение, както с този собственика на хотела. Да не говорим, он е от бензиностанцията, където го видях няколко пъти. И в Бургас по време на шоу програмите. И мацките ви ги запомням. Да, не е нужно да го нося, да нося тиарата на дяволса. Да се знае, че дядо ми е Кирил. И слушам волята му. Явно и той да ви кажа, ме слуша.
страните съдбата. Да видим какво ще прави Тигина, защото аз щях да я гледам. Да, щях да я гледам, ще да я водя по театри, по опери. Мечтаях да я обичам. Дали Стокхолмския синдром, предполагам. Дали тормоза, който съм изживял. Си мечта, съм се мечтал си да имам майка. Ето видим, коя от вас? Коя от вас ще я гледа? Като я знам каква е, сигурно, доста време ще ви мре в ръчичките. Ще я къпите ли, както сега си къпах татенцето? Ще изменяте ли памперчетата, когато ма няма? Особено като станат и лоши времена за всички вас тук. Как ще... Бе, предатели на всякъде, там ще ма наобиколят, то е ясно. Ние ще сме пак енергийно свързани през хора. Просто си ма пусните да си тръгна. И повече наистина не ма занимайте. Гледам, опитвам се да намеря българска телевизия някъде да видя новини. Само и единствено, за да видя как да се измъкна от вас и да не ми пречите. Нямате законови основания да ме спрете тук. Чем да работя. Ще поискам и гражданство, ще се откажа от това. В последствие, за да получа такова, може да ми предложат да отида в армията. На драго сърце. На драго сърце. Доказал го. Тръгнах, нали? За фронта бях тръгнал. Върнах се заради дъщеря ми. Не само признава. И защото видях, че Гина иска да върля да мра. Да не съм толкова тъп, за да изпълня волята. Сега не го правя заради това. Не отивам, за да изпълня волята. Напротив. Хубаво стана, че всичко го разказахме. И аз някой не иска цяло тези филми. Да, когато се сетя за всичките, ще ги изредя един по един. Че съм се възползвал да от чужди познати. Напротив, да, в унито кой се възползваше, че ме преследва Хари. Шахматистите. 5-6 години. Кой... Ме дигаше скандаля, че аз не го взимах много навътре. Харесват ме перфектно и ме харесват по